Седмицата стартира с срещите от втория кръг на волейболната шампионска лига при дамите. С изявите в най-силния европейски турнир ще ни радват българските националки Ева Янева, Лора Китипова, Страшимира Филипова, Добрияна Рабаджиева и Елица Василева. Във вторник вечер шоуто Шампионска лига се завръща, а най-интересният сблъсък е Манчестър Сити и Байер Мюнхен. В сряда българският първенец Лудогорец приема английският Кол с Ливърпул в последното си домакинство, в опит да запази шансове за класиране в следващата фаза. В четвъртък са срещите от Лига Европа, както и мачовете от седмия кръг на баскетболната Евролига. В петък ни очакват поредните срещи от родните първенства по баскетбол и волейбол. В края на седмицата отново ще бъдем залети от голяма доза футболни сблъсъци. Най-интересните дербита са в неделя вечер в Италия, Рома ще приеме Интер, а в Испания Валенсия е домакин на Барселона. В събота и неделя в канадския курорт Лейк Уис елитът на алпийските ски ще спори за победата в първите си сезона спускане и супергигантски слалом. Дамите ще бъдат в американския център Аспен, а двата старта ще бъдат от техничните дисциплини – слалом и гигантски слалом. През уикенда ще се проведат и първите стартове от Световната купа по ски бягане. В събота в финландският зимен курорт Рука са стартовете в спринта, а в неделя са класиките на 10 км. В Рука ще се проведат и два старта от Световната купа по ски скокове, където очакваме добро представяне от Владимир Зографски. Всички зимни стартове може да гледате пряко в ефира на Евроспорт и Евроспорт 2.